Това е да ти пилка, примерно ако достигнеш някаква скорост. Да. Нали, примерно за в града да си знаеш, моята пилка на 60 или за магистралата над 150-60 моята пилка. Това е за парктрониците, тук да си ги нагласиш. Това ти е head-up дисплея, холограмата, дето ти излиза там. Така, това си го включваш, примерно ако колата ще набие сама спирачки, ако види, нали, че се приближаваш опасно близко до някой и така нататък. Ние сме го изключили, защото в някои ситуации може да не го искаш това. Защитна система един вид. Да. Това е Side Assist, това е огледалата, примерно като даваш назад, може да си ги нагласиш, примерно едното да ти ляга, да може да гледаш дали имаш нещо долу и така нататък. Ама ти имаш 360 камера и камера за задно, това нещо не ти трябва. Така, чай сега, мога ли? Само. Това е автоматични чистачки, примерно при дъжд. Това е Lane Assist. Това е примерно колата сама се управлява, нали, като го включиш Lane Assist. И колата сама се следи лентите и се движи в платното, което може да не бараш волана. Така, тук вече имаш и Distronic. Distronic, не знам дали знаеш какво представлява. Нагласиш го, мога го нагласиш по предната кола пред теб. И колата сама ще завива, спира сама, после ускорява сама, движи се по колата пред тебе. Да. Нали, пази дистанцията е най-съща. Това всичкото, нали, по време на каране се наглася. Ето тук има една ръчка. Не да се нагласи. От тук се определя скоростта. Увеличава се, намаля се. Да, точно. Слага се някаква определена скорост. А от тази ръчка, вече тук самия Distronic е тази. Автоматични фарове. Абсолютно всичко. И тук на тази кола специално, това е първият модел на Audi, в който вкарват матричните фарове. Матричният фар е, играйки човека е така. Прилив завой, притесен завой, се задвижва. Пуска си сама дълги, спира ги. Има вариант, в който примерно да има кола пред теб, от нея да не я заслепява, нали, си я накъси и отстрани ти пуска дългите, така че нея да не я заслепява. Нали, и пак имаш много видимост върху пътя. Камери най-вероятно. Сега примерно тук ако цъкнем сетингса. Опа, ето гледай сега. Тук имаш за парктроници колко си да пищат. Имаш всякакви работи, трябва просто да се разгледат. Не са малко. За всяко едно нещо имаш още повече настройки от това, което гледахме. Въпросът е, че трябва да се влезе едно по едно, нали, да се прочитат, да се видят. Това е просто умна кола.